Zanku. Вижу, он рот, рака, тяфима. Занчи. Бърни го, а то настъмни. Дави се. Занчи. Вики. Zanku. Zanči. Не диша, Жоро. Посиня. Диша, готова се. Е, посиняй устата. Не, посиняла. Е, нали я виждам? Не, Занче. Слънчице. Занко. Зано. Миличко. Занче. Айде, диши, диши, Антка, диши, диши, диши. Диши, диши. Занко. Занко. Занче. Занчице. Две минути до тук. Вики. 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 Занко. Занче. Излиза според мен. Занче се. Спокойно. Занче. Занче. Спокойно. Спокойно. Занко. Занче. Спокойно. Вики. Вики. Спокойно. Спокойно. Провери ръцете. Стегнах си. Занко. Може ли да погледнеш? Вики. Вики. Слънчице. Вики. Зано. Занче. Занче. Имаше минута и половина и ще дам буклама. Даваш. Занченце. Ако можеш ми погледни, тате. Занко. Вики. Вики. Занче. Вики. Занко. Вики. Слушайте. Занче. Що не я сложи да легне? Вики. Зано. Занко. Според мен е в съзнание. Занко. Вики. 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 Да пръскам? Не пръскай. Тоест не да пръскам, да свам в устата. Да. Вики. Вики. Не, не. Занко. Пуска ли? Вики. Не. Не. Значи слагам.
Не от там. Не, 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 отгоре. Тук ще щупиш. Отгоре трябва да извъртим. А, и добре е това, ако мога да го минеш, това е малко. Предполагам. Те тия не са много такива.